В проектът ни Чисто без огън и дим, реализиран благодарение на Viva.com регионален грант 2025 година, е имало няколко неща, които са били доста интересни и доста забавни за нашите малки приятели. И сега един от нашите участници ще сподели за някой от тях. За мен едно от най-интересните неща на язовир Студен кладенец беше Почистващата. Да, акция, на която намерихме много боклуци и трите най-срещани боклуци бяха на трето място стъклото, след него пластмасата и на първо място, не знам защо, обувки. Всъщност, децата не знаеха, но имаше един забавен елемент. Рибари, които нощуваха преди това на язовира, ни бяха предупредили, че има няколко кучета, които обикалят вечерно време покрай палатките и няма как да не останем без някоя обувка, защото те ги събират и ги заравят някъде в околността. И може би това беше причината, защо един от най-често срещаните боклуци беше именно обувките. За наше щастие нямаше останали без обувки и чехли. Според теб, каза трите от най-важните боклуци, които са се срещали тогава. Кой е най-опасният между тях за възникване на пожари? Стъклото. А защо? Защото лесно може да пречупи светлината на слънцето и да направи огън и да запали тревите. Ама то там няма много треви, но... Нямаше, защото бяхме в най-вече края на сезона. Най-горещото време. Там нямаше почти никаква трева, само едно поле трева. Нещо друго, което ти е направило впечатление? Което ти е било интересно? Че много малко стъкло намерихме. Обикновено има повече стъкло и пластмаса. Да, но има и на предвид, че язовира се беше оттеглил много, беше в сухия период на годината. Може и това да е една част от причината. Какво искаш да кажеш на другите деца като теб, които не са били на такива събития? Струва се я ходите. Благодарим.